Днес ви показвам тристаен апартамент в Драгалевци за 459 000 евро. Влизаме в нашия апартамент, където ни посреща това страхотно антре. Директно в дясно се намира нашата тоалетна и погледнете за каква изработка става дума. Точно до тоалетната се намира мокрото помещение, където имаме пералня, сушилна и място за дрехи. Продължаваме насам по коридора, където влизаме вече в нашият хол. Апартаментът е 132 квадратни метра. Целият апартамент е след освежителен ремонт. Както може да видите, тук е нашата кухня, тук е трапезната част, като кухнята е изцяло вградена. Имаме си сензорно осветление, няма как вече без сензорни осветления и най-голямата съдомиална, която може да имате. Ето, забелязвате, тук е хладилника, разбира се, всичко си е вградено. Там е трапезната част, това е телевизор, който може да се върти. Ако седите на дивана, си го завъртате да гледа към дивана. Ако седите на масата, си го завъртате да гледа към масата. От тук продължаваме към двете спални. Директно в ляво е нашата първа спалня, която има място за гардероб и е с това страхотно двоетажно легло. Насам идваме и към втората спалня, която е нашия мастер бедрум. Както може да видите, изцяло обзаведена, оборудвана. Тук има излъз към тераса, която после ще ви покажа на къде гледа. Това е нашата цяла спалня. И разбира се, няма как без баня с тоалетна. Ето, това е банята с тоалетна на този апартамент. И естествено казах ви, че ще покажа на къде гледа едната тераска. Този апартамент има две тераси и втората му се намира ето тук. Излизаме на нашата невероятна тераса, която е изключително голяма. Имате си барбекю и вижте за какво става дума. Това ви е гледката, няма как да се застрои там. Сега слизаме долу, където ще ви покажа двора. Както казах, слизаме надолу, защото когато купувате този апартамент, не купувате само апартамента, а купувате ето този феноменален двор. Погледнете за какво озеленяване става дума. Този двор тук е за общо ползване от всички съседи, като могат да ви играят децата тук, може да се събирате за по барбекю и биричка и това е част от сградата. Месечните такси за поддържане на всичкото това са 50 евро. А ето това там може да е вашето паркомясто.